Britanskata kompanija Mineco Group ima planove tazi godina da započne izgraždanjeto na ošte jedna mina v Srbija i to vav opština Bosilegrad predade Tanjuk. Direktora na Mineco Limited Bojan Popović na skoro kazačev minata Bosil Metal v Bosilegrad predi godina i polovina beše zadvižen proben projekt za preработkana ruda. Dobaviće plana i sledvaštata godina da započne i komercijalnoto proizvodstvo. Minimalnata cena na počasovata rabota od началото на 2020. Година в Србија е 172,54 динара. Това е увеличение од 11,1%. Минималната месечна заплата в Србија е 30.022 динара. Увеличени са и пенсиите за 5,4%. Министерството на земеделието објави правилник и публична покана за поощрение на земеделците за покупка на нов трактор. Поощренијата са определени до 50% од стојноста на инвестицијата. На конкурса могат да се јавијат регистрирани земеделски стопанства и стопани, фирми, земеделски кооперации и производители. Срок за записване е 29. Мај. Тази година планувана е пълна реконструкција и пристройка на детската градина Колибри в Желјуша. Детската градина ще бъде свързана с сградата на основното училище в това село. Проектът е финансиран със средствата на ИПА фондовете, казва директорката на предучилищното заведение 8 септември Вера Васов. Писателката Наташа Панич публикува нова книга «Айде слънце, зайди малко да си позборуємо». Книгата се намират песни, притчи и монодрами, но също така и около 200 пословици и поговорки, които авторката е записвала от приказките на баба си. Всичките книжовни жанрове в тази творба описват живота на местните жители на старопланинските села. Издател на книгата е Царибродската народна библиотека Детко Петров. Nacionalni savet je organizacija kojoj se zakonom poveravaju određena javna ovlašćenja da učestvuje u odlučivanju ili da samostalno odlučuje o pojedinim pitanjima iz oblasti kulture, obrazovanja, obaveštavanja i službene upotrebe jezika i pisma, s ciljem ostvarivanja kolektivnih prava nacionalne manjine na samoupravu u tim oblastima, kaže se u zakonu o nacionalnim savetima nacionalnih manjina Republike Srbije. Pripadnici nacionalne manjine mogu izabrati samo jedan nacionalni savet, jedna je od odredbi ovog zakona. Osnivanje nacionalnih saveta nacionalnih manjina u Srbiji kao manjinskih samouprava uvedeno je u pravni sistem države 2002. godine. Postoje nacionalni savet i 23 nacionalne manjine, među njima i bugarske. Ja sam izabran za predsjednika nacionalnog saveta u ovom mandatu trenutno. Na listi to smo mi, Prirodni pokret Vladimir Zaharijev. Trenutno imamo 17 članova nacionalnog saveta koji su sa naše liste i dva člana nacionalnog saveta koji su sa druge liste. Inače, taj Prirodni pokret, ta stranka je manjinska koja i drži vlast u Bosilju. To je jedna manjinska stranka bugarske nacionalne manjine koje i u vlasti i u nekoj lokalnoj samoupravi, a i u nacionalnom savjetu. 2014. godine u posljednom biračkom spisku bilo upisano oko 14.000 Bugara. Mi smo u prošlom sazivu gde sam ja bio zamenik predsjednika, predsjednik nacionalnog savjeta je bio gospodin Vladimir Zaharijev, uspeli da u tom periodu od 4 godine upišemo još dodatnih oko 4.000 Bugara u tom posljednom biračkom spisku, što predstavlja za nas veliki uspeh. Ja volim da kažem da Bugara ima u Srbiji više od 100.000. Zašto se nisu izjasnili, to je već drugo pitanje. Redovne sednice saveta održavaju se na svakih 6 meseci. U skladu sa oblastima delovanja, u savetu postoje 4 komisije za obrazovanje, informisanje, službenu upotrebu jezika i kulturu. Mi smo prilikom i sastavljanja liste za prošle izbore vodili računa da
to budu zastupljeni ljudi sa svih strana, znači u Srbiji. U komisiji za obrazovanje su i ljudi iz Dimitrovgrada, iz Bosilegrada, iz Beograda, iz Niša. U komisiji za informisanje isto tako imamo ljude iz u jednoj od komisija iz sela Zvonci, opština Babušnica, iz Surdulice, iz Vranja, iz Belog Blata, iz Novog Sada imamo jednog člana komisije. U oblasti obrazovanja urađeni su udžbenici na bugarskom jeziku za osnovne škole na osnovu memoranduma koji su potpisali predstavnici Saveta, Zavoda za udžbenike i Ministarstva prosvete. Za srednje škole urađeno je samo 4 udžbenika. Stojkov navodi da je Savet još u sazivu iz 2014. godine obrazovanje prepoznao kao prioritetnu osu. Mi smo zahvalni, znači, i za ovo što smo odradili u ovom kratkom vremenskom periodu, ipak je to dug i mukotrpan proces za te udžbenike. Ja vam govorim iz iskustva i kao sada u momentu predsjednika Nacionalnog savjeta, ali i kao roditelja koji je svoju djecu slao da pokažu nastavu na svom maternjem jeziku, pa nije bilo udžbenika, pa dete te pita, pa ne znaš da prevedeš, pa imam komšiju učitelja, pa kod njega idemo da se to prevede. Znači, svima je bilo teško, i roditeljima, i deci, i učiteljima, svima. Ovo je olakšanje, nego veliko olakšanje, to što smo odradili te udžbenike za osnovnu školu. Što se tiče udžbenika za srednju školu, odradili smo samo 4 udžbenika. Tu smo stali, od tada se izmenilo, nema više memoranduma za pravljanje udžbenika, kao što smo potpisali pre par godina mi sa zavodom i sa ministarstvom. Sada je druga formula napravljena. Sada na sajtu Ministarstva prosvete postoji katalog odobrenih udžbenika. Aktiv jedne škole gde žive pripadnici bilo koje manjine, ne samo bugarske, uđe u katalog odobrenih udžbenika, izabere udžbenike koje oni misle da njihova deca je najbolje da uči iz tih udžbenika, i onda daje to komisiji za obrazovanje pri Nacionalnom savjetu. Komisija to prosleđuje, zavisi koji je izdavač. Naprimjer, ako je izdavač, da nije zavod za udžbenike, bilo koji privatni, da sad ne spominjem i ne pravim reklamu privatnim izdavačima, on nije obavezi da štampa udžbenike. To su niskotiražni udžbenici, neisplatljivi udžbenici. Onda on daje pismenu saglasnost, taj izdavač, da njegov udžbenik može da štampa zavod za udžbenike. I tu postoji fond za niskotiražni udžbenike. I onda je zavod u obavezi da taj udžbenik od štampa, Nacionalni savjet prevede, ipak to su velika sredstva, znate. Da se to odradi, to je veliki, veliki proces. I prosto, ja baš i nisam optimista što se tiče udžbenika za srednju školu, da ćemo mi moći sve udžbenike da prevedemo do kraja mandata ovog saziva Nacionalnog savjeta. Odeljenje na bugarskom jeziku postoji u osnovnoj i srednjoj školi u Bosilegradu, u Dimitrovgradu u srednjoj, a u osnovnoj samo dvojezična odeljenja. U osnovnoj školi, nažalost, i ove godine nismo uspeli da napravimo odeljenje na bugarskom jeziku. Ja sam lično bio negde maja mjeseca razgovarao, 53 roditelja su bila budućih đaka, prvaka na cele teritorije opštine Dimitrovgrad. Nažalost, nismo uspeli, bilo je prvo prijavljeno 3 roditelja da njihova deca pohađaju nastavu na maternjem, kasnije avgusta mjeseca je taj broj spao na 2, tako da nismo uspjeli. Da je bilo bar 5, to bi bilo, ministar prosvete Republike Srbije sigurno bi pristao da otvori tako da sa 5 đaka. To ne bi bilo samo istorijski uspjeh za Dimitrovgrad ili Carigrad, bio bi uspjeh i za celu bugarsku nacionalnu zajednicu u Republici Srbiji. Naša uloga je, tu treba da se odigra, znači da edukujemo roditelje da upišu svoju decu da uče na bugarskom jeziku, da im stvorimo uslove da ta deca se ne osjećaju nejednako vredna sa decom u Surdulici, u Pirotu, u Nišu, u Beogradu. To je naša uloga. Savet organizuje i republičko takmičenje iz bugarskog jezika u saradnji sa Ministarstvom prosvete, ambasadom Bugarske i nekim nevladinim organizacijama. Od prošle godine Savet iz svog budžeta obezbeđuje novčane nagrade za najbolje učenike na ovom takmičenju. Za treće mesto 3.000, za drugo 5, a za prvo 7.000 dinara. Stojkov navodi da za svu decu koja pohađaju nastavu na bugarskom jeziku, Nacionalni savet obezbeđuje besplatne udžbenike, a na teritoriji opštine Bosilegrad
Beograd, lokalna samouprava obezbeđuje i sve druge udžbenike i na srpskom i na bugarskom jeziku. Dodaje da više od 90% svršenih srednjoškolaca iz Dimitrovgrada i Bosilegrada školovanje nastavi u Bugarskoj, koja im obezbeđuje niz povoljnosti za šta iskazuje zahvalnost. Kada je reč o službenoj upotrebi jezika, Stojkov ističe i omogućavanje izdavanja dokumenata na bugarskom jeziku. Pre par godina je bilo nezamislivo da jedan dokument dobijete na bugarskom u nekoj državnoj instituciji. Naprimjer, na današnji dan možete da odete u opštinu Bosilegrad, da potražite bilo koji dokument da vam se izda na bugarskom i bit će vam izdat, znači na vaš ličan zahtev. Takva ista situacija i u sudu, i u policiji, i u osnovnoj školi, i u srednjoj školi, i u domu zdravlja. Znači, bili smo udaljeni nekoliko svetlosnih godina, pre par godina od toga, i bilo je nezamislivo, danas je to već izvodljivo i primenljivo. Opština Bosilegrad, sada pričamo za Bosilegrad, sa jednom nevladinom organizacijom uspela je 2/3 ulica da stavi table koje su dvojezične, znači i na srpskom i na bugarskom. U prvoj polovini 2020. godine biće postavljene na celom regionalnom putu na teritoriju opštine Bosilegrad dvojezične table sa naseljenim mestima, što je takođe veliki uspeh. Rekao sam za opštinu Babušnica i ponovo koristim priliku da se zahvalim vlastima u Babušnici. U 5 naseljenih mesta izmenjen je statut opštine, bugarski jezik je proglašen službenim jezikom. Takođe i u gradu Pančevo od pre par godina uspeli smo da bugarski jezik stavimo kao oficijalni jezik. Što se tiče Dimitrovgrada, znate i sami i verujem da dosta vaših građana zna da je Dimitrovgrad ili Carigrad sada potpuno sve jedno. Savet je za sada osnivač dva medija, Nove radio televizije Bosilegrad i Novog bratstva. Kako finansiramo te medije, verujte, izuzetno teško. Budžet Nacionalnog saveta je 7,7 miliona dinara na godišnjem nivou. Tu moram da kažem da ja kao predsjednik, da potpredsjednici Nacionalnog saveta nisu plaćene funkcije, znači obavljamo volonterski. Postoji sve komisije i druga tela, to je sve volonterski. Lokalne samouprave, gde je većinom bugarsko stanovništvo, su u obavezi zakonom da izdvajaju sredstva, ili gde je službena upotreba jezika i pisma u upotrebi. Jedina koja opština u Srbiji koja to poštuje prema bugarskoj nacionalnoj zajednici je opština Bosilegrad, koja, da vam kažem, znači budžet Nacionalnog saveta sa strane države je 7,7 miliona dinara na godišnjem nivou, a budžet koji odvaja jedna mala, siromašna opština, Bosilegrad, je 9,3 miliona dinara na godišnjem nivou prema Nacionalnom savetu. To je izdvaja za rad, za sam rad i za funkcionisanje Nacionalnog saveta. Ove godine smo uspeli sa razgovorima da ubedimo vladu Republike Srbije da pomogne novo bratstvo. Vlada Republike Srbije na čelu sa gospođom Brnabić, potpisali smo taj ugovor. 6,1 milion dinara je dala ove godine Nacionalnom savetu za nesmetan rad i funkcionisanje novog bratstva. Evo sad, pred kraj 2019. godine, sasvim je druga medijska slika što se tiče medija koji emituju na bugarskom jeziku. Tu postoje sada razne televizije, druge neke novine, ovi portali, internet portali, tako da je izuzetno bogata medijska slika. Nada se da u 2020. godini u Babušnici počne sa radom dvojezični radio, ali i da se obnovi emitovanje vesti na bugarskom na RTS-u. Kultura je još jedna oblast delovanja saveta. Nacionalni savet Bugara u Republici Srbiji dostojno i na jedan profesionalan način obeležava sve datume koje su vezani sa bugarskom kulturom i tradicijom. Pomažemo svim institucijama, fizičkim licima u bilo čemu, to jest i financijski, bilo kako da se ti datumi ili nešto slično obeleži. Tu su finansiranje raznih knjiga, finansiranje raznih pozorišta, finansiranje raznih predstava, događaja, bilo ko kulturno značaja. I mogu slobodno da kažem da kulturna scena i u Bosilegradu, Dimitrovgradu,
ne da je bogata, nego je prebogata. Zaključuje da je postojanje saveta veoma važno i da se članovi ovog tela trude da unaprede život bugarske zajednice u Srbiji u tim oblastima u kojima savet, koji kaže nije političko telo, ima ingerencije. Nada se boljoj saradnji sa ambasadom Republike Bugarske u Srbiji. Što se tiče ambasade Republike Bugarske u Beogradu, u početku ovog mandata je bilo izuzetna slaba saradnja sa ambasadom. U toku leta je ambasador gospodin Vlajko pozvao mene na sastanak u Beogradu. Sastanak se održao u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, gde su bili prisutni gospodin Vlajkov, njegovi saradnici iz ambasade. Sa strane države Srbije su bili državni sekretar Ivan Bošnjak u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave i pomoćnik ministra za nacionalne manjine, gospođa Ivana Antić. Na tom sastanku, koji je bio krajnje otvoren, konstruktivan, i ja sam u izjavi za medije kasnije rekao da mislim da je istorijski, mi smo dosta stvari dogovorili na tom sastanku. Nažalost, malo je toga ispoštovano do današnjeg dana. Ja verujem, ja sam optimista, da će ta saradnja u budućem periodu biti na jednom većem nivou. Ne radi nacionalnog saveta, ne radi ambasade, već zbog pripadnika Bugarske nacionalne zajednice koji žive u Srbiji. Usilijete mi se sadašnji savet, много подчертавам, че ние имаме много коректни отношения. Тези коректни отношения са свързани с това, че този национален съвет е на всички българи в Сърбия. И на тези 18 000, които са записали през 2011 година при преброяването, и на тези 18 000, които са записали при изборите на 4 ноември на 2018 година, и на всички тези българи в Сърбия, които все още не са се записали, този национален съвет е на всички тях. И смятам, че така съм обнадежден от редица изказвания и публични, и в наши разговори от син Стефан Стойков, чиято така цел, чието намерение да работи точно в тази насока, да се разшири обхвата, нали, на хората, които се записват като българи. Оценките, които съм чувал от господин Стойков, е от много хора. Ние тук не бихме могли да бъдем полезните, като не разполагаме с информацията. Информацията е в хората, че ако имаме официално сега 18 000 българи, техния брой минимум два пъти и половина, три пъти повече. Отдебе, когато говорих за пет пъти намаляване на малцинството, нямам предвид, че тези хора си отишли по физически начин, да ви са така през годините са починали. Те имат своите наследници. Тоест, реалният брой е много по-голям. И в това отношение съм така впечатлен и обнадежден от позицията на Осин Стойков, на доктор Ангел Йосифов. В това виждам една много добра перспектива, те да работят в тази насока. Всяко едно нещо, което ние бихме могли като посолство да подкрепим в рамките на възможностите, които имаме като дипломати, ние ще продължим да го правим. Osim ambasade Bugarske u Beogradu, od 2006. godine radi i konzulat u Nišu. Sa mesnite samoupravljenije podržamo mnogo dobri kontakti i sotrudničestvo sa najedinstveno isključenje, tva je Bosilegrad. Za sažaljenje, ne srećame razmirane od strana na mesnate vlast Bosilegrad. Iskate li da vi dam jedin primer izvan, kako vi je kazate, rejona na južna i jugoistočna Srbija? Този пример ще бъде отново с Панчево. Споменах го вече, не мога да не го спомена. Не мога да не го спомена. За мен Войводина и специално Панчево са едни много европейски места. Това е европейския подход. Ние откриваме по наш проект на българската държава, финансиран от Министерство на външните работи и реализиран от нашето посолство, откриваме така реконструирания културен дом в Иваново. Знаете ли какъв е химна на Иваново? Химна на Иваново е сърби, българи, маджари, заедно да вървим напред. Иваново е едно място с 300 сърби, 300 българи и 300 унгарци. Иваново е част от община Панчево. С последните две години с кмета на Панчево, син Саша Павлов, когато споменах преди малко,
сме били минимум 5 пъти в Иваново заедно. Това е отношението на една наистина демократична община, на един демократичен кмет, да покаже на всички хора, че сме заедно. С местните общини не искаме да общуваме така, както разговаряме с господин Саша Павлов. Или да общуваме така, както комуникираме с господин Владица Димитров в Цариброд. Няма българско посещение, което да не е минало през този град през последните 3 години. Изключение на едно-две, които са били сами. Това е, когато ти виждаш едни хора отворени за сътрудничество, които няма значение, нали, те са представители на българското национално малцинство, но в същото време виждат в лицето на България и на Сърбия искрени усилия взаимни за развитие на града. Разбира се, че го направи. В Пирот, ето да кажа за Пирот, искам да ви кажа, че ми е удоволствие, когато контактувам с господин Васич. Още първия път, като дойдох, едно от нещата, които с него коментирахме, и слава Богу, че от тогава вече 3 години тези неща върват нагоре, това е българските туристи, които идват в Пирот. Близо една четвърт от приходите на Пирот идват от тези туристи по различен начин, нали, хотели, ресторанти, магазини и така нататък. Разбира се, че това е взаимен интерес. По същия начин, имайки този взаимен интерес за, така, за туризма, да не речем, по същия начин аз виждам в лицето на господин градоначалника, в лицето на общинския съвет, едно прекрасно отношение към нашето малцинство. И е може би въпрос на липса на достатъчна инициатива до сега, че не се е сформирал един културно-информационен център в Пирот, така като има в Цариброд, в Босилеград, в Звонци. Може би да стане един филиал на КИЦ Цариброд. Това вече трябва хората да си го решат. Но желанието го виждам. Виждам добрата воля. Виждам хората, че там са спокойни. Най-голямата ми мъка е, когато отида в Босилеград. Когато видя хората да се събират на групички по 2-3 от тук и да се оглеждат и да се крият. Босилеград хората ги е страх. Ние бяхме там на 1 октомври с омбудсмана на България, госпожа Диана Ковачева, и с омбудсмана на Сърбия, господин Зоран Пашалич, те имаха съвместна приемна и така нататък. Ние усетихме там страха. Бяхме заедно в Цариброд. Един нормален, европейски, демократичен малък град. Това е което най-много е притеснително. Когато ме питате за контактите с общината, аз не мога да подмина страховете на моите сънародници. Не мога да подмина страховете на моите сънародници и когато определям, не аз, а българската държава, когато определя с кой да контактува, тя определя да се контактува точно с хората, които правят хората свободни, хората да се чувстват спокойни, а не да се крият по ъглите и да се притесняват. Аз съм пресник от 2001 години. Йош от време посланика, он изобъл посланик, ми зовем амбасадър господина Трифунов. On je bio nekoliko mjeseci, pa je poslao i Čako, pa Dimitrov, pa Dimitrov. Puno njih. Meni je ambasada bila kao druga kuća. Znači, i kad sam bio deputat, poslanik od 2004. do 2007. godine, svi su ti ambasadori želi da čuju naše mišljenje. Ovdje kod nas je to sa zadnjom postavom ambasadora, moram da kažem, i konzul u Nišu malo krenulo drugim tokom. Mi nemamo ništa protiv da oni cene NGO-e, druge za koje mi smatramo da rade samo za sebi, za svoj sopstveni džep. I među njima imaju ultranacionalisti, što je više mora da se zaboravi, jer su odnosi na vrhu države između Srbije i Bugarske nikad bolji. Oni se slažu i naš gospodin Vučić i naša premijerka i u Bugarski predsjednik i naš premijer su izuzetnim odnosima. Trebamo težiti da smo jedno. I trebamo težiti da, kao što su Dimitrov postavio jedan spomenik, da se obeleži sve ono što je nekad bilo loše, da se zaboravi, da bi se krenulo napred. Jedan spomenik na jednom mjestu, oba dve strane, tu su bili ljudi koji su predložili da se stavi spomenik ovdje u Gosiradu, gdje bi se Srbin locirao kao neprijatelj, kao zločinac. I tu je upravo sve nastalo. Danas smo došli da bi ga postavili sutra. I tu su krenule razmirice, kao ja nisam teo da dočekam
potpredsjednici Republike Brske, kako da je ne dočeka malo, ona je došla prvu privatnu posjetu, drugo da postavi spomenik koji uopšte nije prošao nikakve korake i vrata da se otvori, da se to može uradi, a nije samo naša, nego ima i puno institucije koje to treba u Srbiji da se urade. Podurili smo da ta posjeta ide u okviru toga što Nacionalni savjet radi, a to su škole, to je centar kulture, to su, znači, a da ti od njih budeš uslovljen da otvoriš crkvu, da skupiš ljude koji će pričati protiv Srbije. I to je u momentu, evo ja ovako kažem, gospodine ambasadore, vi predstavljate Bugarsku u Srbiji. Vi znate da vas država Srbije voli i obožava. Verujte mi, ja sam spreman ovog momenta da zaboravim sve ono što se pričalo po novinama. Dođete u Bosilat da nastavimo saradnju kao da nikad ništa nije bilo. Ali moramo da shvatimo da moramo poštujemo u Srbiji zakone Republike Srbije. Onoliko koliko sam ja hvalio Republiku Bugarsku i sa gospodinom Bojkovim zajedno pričao na i dičio se time što sam Bugarin i što su mi koreni bugarski. Vi ste to trebali samo da vidite i da tim putem i vi radite. Svaka čast vama, ali u Bosilu treba da se poštuje ono što građani žele. Izvolite, otvora nam je vrata. Znači, koliko ste vidjeli, mi smo hrišćani i opraštamo za nešto što mislimo da nismo krivi. Od tada se udari neka fama, Bugarska se otkazala od mene i tako dalje. Postoji jedan mali deo vlade koji, eto, me ne voli zbog toga što im tako iz Bosilu da kic kaže. Tu je cijela muka. Oni su predstavnici isto Republike Bugarske i oni predstavljaju sebe. Šta će vam reći, to će vi najbolje da znate. Radili smo puno zajedničkih projekata u prošlosti, ali i ljude koje mi prepoznamo da rade samo za sebi, za svoj džep, a ne za nas u manjinu, i za nas Bugare u Srbiji, osjećam se kao narod i tako me Srbi poštuju. Izvinite, hoću da pomažem, ali i ljude koji se plaši da izađu na izbore, a ovamo im velika i puna usta protiv mene, i protiv ljudi koji su oko mene za razvoj Bosilada, i svinte, ali uvek mogu da dođu, ali poverenje nema. Pa mi imamo dobru saradnju prvenstveno sa ambasadom Republike Bugarske u Srbiji, samim tim i sa konzulatom koji je u Nišu. Ambasador Republike Bugarske je vrlo čest gost skoro na svim značajnim manifestacijama u opštini. Na kraju dobio je i plaketu, na neki način posebno priznanje od strane Skupštine opštine Dimitrovac za sve ono što je doprineo i za razvoj opštine, ali i za njenu vidljivost u regionu, da kažem. Tako da saradnja je odlična i mislim da će tako i nastaviti. Predsednici dve opštine u kojima u većini žive pripadnici bugarske nacionalne manjine slažu se da Bugari u Srbiji uživaju sva prava. Ako govorimo o položaju u smislu prava, mislim da apsolutno uživaju sva prava u Republici Srbiji, Bugarska nacionalna manjina. Što se tiče oblasti za koje imaju posebna prava, to su obrazovanje, kultura, informisanje i službena upotreba jezika. Ja mislim da je to ostvareno u svim tim oblastima u potpunosti, osim u delu obrazovanja, odnosno udžbenika, gde nisu baš svi još uvek prevedeni na bugarski jezik, ali mislim da se na tome radi i neće biti nikakvih problema. Ono što je osnovni problem bugarske nacionalne manjine, to je što živi u delu Srbije koji spada u red najnerazvijenijih delova i što delimo tu sudbinu, znači i srpski i bugarski narod dele istu sudbinu na ovim područjima, dakle demografski pad populacije, to je recimo glavni problem, ali to ne zavisi i nije zavisno, znači, od etničke, odnosno nacionalne pripadnosti, nego jednostavno taj deo Srbije, ali boga mi i taj deo regiona je najugroženiji po pitanju broja stanovnika, odnosno nama se najviše smanjuje broj stanovnika. Inače, što se prava same bugarske manjine tiče, tu ne vidim nikakvih problema, a što se tih ekonomskih parametara tiče, govorim i za bugarsku nacionalnu manjinu, mi se trudimo da tu sliku malo popravimo. Nikad se manjina Bugara nije bolje osjećala u jednoj državi nego što je sad u Srbiji. U zadnjih nekoliko godina, verujte mi, i pre toga smo imali mogućnost za razvoj i tako dalje, međutim, ovde šta što se dogovori se ostvari. Sve se ostvari, u 100% se ostvari. Vidite, mi smo sa Stefanom išli, pa i ja sam, više puta kod premijera Bojka Borisova svoje vreme. On je znao da mi će vas pomognemo maksimalno koliko vi tražite od nas, ali vi prevashodno treba da sam mođi u Beogradu. Vi živite u Srbiji i vi ste
tamo treba da ostvarite i svakako i oni će da vam pomogu. U svakom slučaju imamo veliku saradnju i dogovor sa državom. Konzulski dani u opštinama u kojima žive Bugari u Srbiji primjer su saradnje kulturno-informativnih centara i konzulata Republike Bugarske. Svakog utorka organizuju se u Dimitrovgradu, a svakog četvrtka u Bosilegradu. Izuzetnu saradnju imamo sa generalnim konsulstvom u Nišu, koji svakog utorka šalju nekog od konzula koji je ovdje razgovara sa građanima o njihovim problemima i na licu mjesta rješavaju njihove probleme. Naravno, već 2 godine se organizuje to. Interesovanje je veliko. Svakog utorka ima dosta ljudi koji dolaze sa njihovim problemima. Problemi oko obrazovanja, problemi oko školovanja dece, naravno svudost, kao što su naša zemlja, tako i Bugarska, susreće se sa administracijom velikom, to mi ne možda iskorenimo, ali smo tu koliko toliko da pomognemo. U Dimitrovgradu i Bosilegradu više od 20 godina rade kulturno-informativni centri. I u nekom prošlom periodu, kao i u sadašnjem, dosta se slabo radi na ekonomskom razvoju opštine. Nemamo, mogu da kažem, nemamo preduzeća koje rade ovde, a za jednu državu, za jedan narod je prvenstveno finansija i ekonomska. Tako da dosta imamo ljudi koji žive i koji rade dosta u Bugarskoj, putuju, gore ipak su plate malo veće nego ovde. Tako da to je, da kažem, trebalo bi, što se tiče države, malo više da udari akcenat na ta nerazvijena područja da bi ljudi opstali, da ne bi migrirali. Inače, uticaj tu je Sofija na 50 km i normalno je ta migracija ljudi da postoji. Kažem, kao malo pre, od 80.000 za 100 godina su već 15.000. Ovom prilikom izražavam svoju zabrinutost da Bugarska nacionalna manjina se topi jednom brzom dinamikom. Ljudi traže bolje mjesto za život, očigledno ovdje život postaje vrlo težak i vrlo naporan. S vremenom smo osnovali i ovaj časopis, Bilten, koji je došao do 95. broja, vrlo važan jedan časopis u kome smo bukvalno iz broja u broj uspjeli da kažemo sve ono što se decenijima nije moglo reći i da vidimo da jednostavno svedemo račune našeg 100-godišnjeg boravka u svim Jugoslavijama, 7 na broju koliko ih je bilo do današnje Srbije, koliko nas je bilo, koliko nas je ostalo, kakvo je naše stanje danas, kakvi su pravci u budućnosti. Prema popisu iz 2011. godine u Srbiji živi oko 18.500 Bugara. Za života na Bulgarite v Srbija, v sledvaštite minuti što govorija s poslanika na Republika Bulgarija v Republika Srbija, gospodin Ratko Vlajkov. Blagodarija vi za odeljeno to vreme za tazi intervju. Blagodarija vi za interese, za posještenijetu, dobre ste došli. Spored vas, kakvo je položenijetu na Bulgarite v Srbija? Може да разглеждаме това положение исторически, как е било преди 100 години, преди 50 години, преди 10 години, как е днес. Аз, разбира се, съм посланик днес и искам да гледам днешния ден. Днешния ден положението на българите е много по-добро, отколкото преди 10 или 50 или 100 години. И това идва от отношението, което сръбската държава има към малцинствата въобще. Нашето българско национално малцинство е едно от онези 27 национални малцинства в Сърбия, 23 с национални съвети в и всички закони, конституцията на Сърбия, законите дават определени права на тези малцинства, както и на нашето. Въпросът е в каква степен самото национално малцинство ще успее да се възползва от правата, които законите на Сърбия дава и да черпи възможности за своето развитие. Днес нещата са значително по-добри, отколкото преди време, но разбира се, винаги може да се желая още. Най-голямата концентрация на българското население в Сърбия е в южната и югоисточната част на Сърбия. Кои са най-често срещаните проблеми на българите, които живеят тук в Сърбия? Онези българи, които живеят в районите, които вие споменавате, или както в България е популярно да се казва западните покрайнини, основният проблем на тези хора е свързан с това, че това са едни от най-изостаналите райони в Сърбия, най-изостаналите икономически райони. Особено тревожно е положението в един район като Босилеград. Босилеград, който
процентно може би един от най-големите центрове на българското национално малцинство. През последните 18 години населението му намалява с 35%. Всички предприятия, които са работили, започват постепенно да спират. Новите инвестиции не успяват. Има така едно определено отношение, което не е в полза на развитието на този град. По друг начин седат нещата в Цариброд. Града има едно управление, което създава и своего рода свободна икономическа зона, едно място, където да се развиват процесите, но и там има намаление на населението. Това намаление на населението, специално за Цариброд, не е свързано с проблемите, които съществуват в Босилеград. То е адекватно на намаление на населението в малките места, което го има в Сърбия. Отиват към големите градове или отиват от Сърбия към държави от Европейския съюз. Същия процес ние го имаме в България. Така че там не е толкова тревожно, тъй като е адекватно на общата ситуация в страната. Голямата грижа е Босилеград и точно това не само не развитие икономически на града, а точно обратното, западането на възможностите за работа. Хората започват да стават все повече зависими от местната власт. Това е нещо, което много тревожи. Иначе, говорейки за този район, действително там е най-голяма концентрацията, но ние може да разширим нещата. Има много българи в Пирот. Много от тях не са се обявили се още на преброяването през 2011 година като българи. Но аз лично знам в Пирот, че има много повече хора. Нали, също може да кажем за Сайчър, също може да кажем за Бабушница, нали, се райони, все така места от региона, който вие споделихте. Но най-големия резерв на българите в Сърбия са големите градове и Войводина. Големите градове като Ниш, Белград и особено в Войводина. В Войводина ние имаме наистина така много сигнали, имаме и много активни отношения. Ето аз ще дам един пример, нали, Панчево. Панчево, един град, който е така, в началото на Войводина, практически свързан с Белград. Нямате си на представа през последните една, две, три години, колко много хора започнаха да се припознават към българи. Знаете ли защо стана това? Стана от една страна заради политиката на България и от друга страна заради политиката на местната власт в Панчево. Панчево има един прекрасен кмет, това е господин Саша Павлов, когато считам наистина за искрен приятел и на България, и мой личен приятел, един приятел на демокрацията, един човек, който дава равни възможности на всички национални малцинства. Така започнаха в Панчево хората да се припознават като българи. И това не е само, разбира се, в града Панчево, това е в общината, в Иваново, в много други места. Така че, когато говорим за регионите, аз съм съгласен с вас, че най-голямата концентрация е в района на Южна и Югоизточна Сърбия, но българи има навсякъде в Сърбия. Кои мерки прилага родината за българите в Сърбия? Вижте, ние уважаваме изключително много демократичните принципи и демократичните правила. Ние с Сърбия имаме ни чудесни отношения на държавно ниво. Ние никога не бихме си позволили, който и да е от нас, било аз като посланик, било представители на правителството, на президентската институция, да се намесим по някакъв начин в Сърбия. Заради това, което ние правим, го правим заедно. Ние имаме заедно тази грижа и отговорност към нашето национално малцинство. И именно в тази насока са така и нашите усилия и конкретните резултати, които се постигат. От една страна, ние подкрепяме много активно всички неправителствени организации на нашето национално малцинство, медии, конкретни хора. Помагаме при организиране на различни културни събития, предоставяме книги, учебници, но забележете, правим го съгласувано с сръбската страна. И основните ни усилия са насочени към това сръбската страна да бъде част от... Ние да бъдем екип в българската и сръбската държава,
да бъдем екип в решаването на проблемите на нашето малцинство в Сърбия. В това отношение мога да ви кажа, че намираме много голямо разбиране в сръбската държава и аз така не мога да не изразя удовлетворението си от едно определено развитие, което имаме през последните години. Мога да ви кажа, че последните една, две, три години е видимо желанието ние да сътрудничиме по този въпрос. Неща, които през десетилетията по-рано не са били вършени. Аз не веднъж и дваж съм казвал и си позволи пред вашите зрители да го кажа. Българската тоталитарна държава, югославската тоталитарна държава, през годините на тоталитаризма в двете държави, ние носим, или те носят, аз не бих се припознал с тази тоталитарна държава, но тези тоталитарни държави носят солидарна вина за проблемите, които са възниквали на това малцинство през годините. Едната с подхода, който е имал, обезлюдяване, репресии и така нататък, другата с това, че нищо не е правила. Едната с действията, едната с бездействието. Ето това е нещо, което в днешно време, когато Сърбия е една демократична държава и България, разбира се, това нещо се преодоля. Това е вече, имаме друга база на комуникацията между двете държави, на определенето на политиката по отношение на нашето малцинство. Това не може, разбира се, първо да не радва и второ да не дава една ясна перспектива, че това малцинство все повече ще стъпва на краката си, ще използва всички възможности, които му дават сръбските закони, ще запазва българския дух, българския език, българските традиции, ще се чувства свободно. Казахте, че са чудесни отношенията между Сърбия и България, особено през последните три години. Това ли е посока, в която отношенията трябва да бъдат и нататък? Разбира се, ние имаме една обща цел, България и Сърбия. Тази обща цел е да бъдем заедно в Европейския съюз. България подкрепя по един много ясен начин бъдещето на Сърбия в Европейския съюз. Разбира се, при покриване на критериите, които са за членство в Европейския съюз, ние виждаме, ако искате на нашия опит, ние виждаме една перспектива за Сърбия, че членството в Европейския съюз, подготовката за членството в Европейския съюз променя много хората, променя много ценностите, които се споделят. Дава една друга ясна перспектива. Няма по-добра възможност за добросъседски отношения между България и Сърбия, от тази да се спазват принципите на Европейския съюз. Европейския съюз е изграден на базата на това, на основата за добросъседски отношения, за това да бъдем всички един към друг толерантни, да спазваме едни и същи принципи. Ето това е нашия искрен интерес, Сърбия да бъде член на Европейския съюз, защото тя ще се промени. Дори ако има и в момента, ако щете на по места, някакви рецидиви от миналото, тези неща ще се променят. Променя се мисленето на хората. Аз и друг път съм казвал, заявявам го и пред вас. Ние българите станахме много по-толерантни към нашите съседи. Точно когато станахме членки на Европейския съюз, когато се подготвяхме да станем членки, защото започваш да мислиш по друг начин. Историята я има, но историята е част от миналото. Ние гледаме напред. Ако вземем историята между България и Сърбия, тя има един символ, тази история. Лошата част, да я наречем, на историята между България и Сърбия. Недалеч от Пирот, в Цариброд, знаете горе, на Нешков връх, паметника Костница. Двете табели, на български и на сръбски, братоубийствената война. Хората в продължение на около две години след битката на този връх, заедно българи и сърби събират костите на загиналите и събират в една обща костница. Това е нашия символ, това е нашата история. Нищо друго не трябва да ни притеснява, да ни вълнува, а просто заедно да погледнем по какъв начин ние сме така, обикновените хора са реагирали на глупостта на политиците, ако речете, в онези години. Заедно са събрали костите, искат да бъдат заедно. Ние сме толкова близки българи и сърби, особено в, представете си, 1885 година. Какво ни е разделяло към този момент? Нищо не ни е разделяло. До този момент ние имаме една практически обща история в борбата против така отоманския поробител. Имаме първата българска легия, втората българска легия, имаме Васил Левски, имаме Георги Сава Раковски. Български и сръбски герои. Ние, всичко ни е свързало и изведнъж, нали, се стига до тази нелепа война. И хората реагират. Те са го показали. Ето това трябва да бъде нашето отношение към историята. И трябва да гледаме напред.
Čestvejka i Denjana, opština Caribrod, Dimitrovgrad. Vi je kazahte, če mnogo se je promenilo prez poslednjite tri godini od kako ste na tazi pozicija. Prez tri godini, kogato stanahte poslanika, kako vi pritesnjava za Bulgarite v Srbija, a kako vi pečatli kogato dojdohte tuk? Много хубав въпрос, благодаря ви за него, защото наистина ми дава една възможност да направя така една ретроспекция на тези три години по най-кратък и концентриран начин. Знаете ли, това, което мен ме притесняваше, когато идвах насам, бях, разбира се, добре информиран с процесите, беше разединението на нашето малцинство. И аз си поставих една задача, нашето малцинство, така и започнаха първите ми контакти с малцинството. За мен в малцинството нямаше един или друг или трети фактор, нямаше един формален, дори ако щете, лидер. За мен малцинството това са българите, които 100 години живеят на тази територия. Това са техни представители, но всички имат еднаквата възможност да контактуват със сръбската държава. Това, което мене ме предварително така като информация, както ви казахме, притесняваше това разделение в малцинството, то се потвърди като дойдох. И това са едни от нещата, които най-много ме притесняваха. Знаете ли, аз как разглеждах тогава това разделение? Това разделение беше по начин, който не е бил провокиран в годините от българската страна. Това разделение е целяло едните хора да бъдат някакъв тип официални представители, а другите хора да се страхуват да се наръкат българи. Ето това беше най-тъжното. Аз се опитах през тези три години да работя точно в тази насока. Да използвам възможностите, които дава сръбската държава. Тези възможности като закон, като правилници, те са много добри. Да могат всички българи да се възползват от тях. Основното нещо, първите ми апели през годините, през първите месеци, ако щете, първата, втората година, основният ми апел беше: не се страхувайте да сте българи, да се обявите, че сте българи. Не се срамувайте да се обявите, че сте българи. Защото имаше такъв момент. Хората се притесняваха и е съвсем разбираемо. Представете си 100 години назад. Тези хора от малки деца, от бабите си, дядовците си, от родителите си са притеснявали това, което и одеве казах за тоталитарните държави. Така е било, хората ги е било страх, ще загубят работата си, ще се наложи да се преселят. Знаете ли колко много хора, от тебе говорихме, има в Войводина, дошли от Босилеград и от Панчево. Това са точно хората, които са се страхували по време на тоталитарните режими. Те затова са избягали. Аз не исках това нещо да продължава. Не исках в една демократична Сърбия, в момента една държава води преговори за Европейски съюз, една държава солидна, стабилна, не искам това да продължава. Точно натам бяха моите усилия. Да се тръгне към това да се идентифицират проблемите в малцинството, да се види кои са факторите, поради които някои хора продължават да се притесняват да се наръкат, че са българи. И постепенно се видяха кои са онези много малко на брой зранца, нали, които тровят атмосферата. А какво ви впечатли преди три години? Впечатли ме желанието на голямата част от малцинството, без лидерите им по това време, да отстояват българското. Това е нещо, което и до ден днешен ме впечатлява. Аз имах възможност наскоро отново да кажа колко много се възхищавам от това, че за 100 години нашите сънародници в Сърбия са запазили български език, запазили са българския дух, запазили са българската култура, българските традиции, българските обичаи. И в същото време, през цялото това време и до ден днешен, това е моят основен апел, те са едни лоялни граждани на тази държава. Те живеят в тази държава и е повече от нормално в едно демократично общество ти да спазваш законите, да бъдеш част от обществото, припознато от това общество и от държавата като малцинство, което има правото на своите специфични права, език, култура, медии и така нататък. Това е нещо, което най-много ме впечатли. И постижението на българите в тези 100 години, отново ви казвам, представете си през какво са минали тези хора, за да може и техния брой да намалее около 5 пъти. 5 пъти за тези години. И това не е вина, отново казвам, на днешната сръбска държава.
или на сръбската държава последните 10-15 години. Това е вина на тоталитарните режими. И в бивша Югославия, и България. Едните с действията, другите с бездействието. Какво е вашето послание към българите, които живеят в Сърбия? Първото, от което ще започна, бъдете лоялни граждани на Сърбия. Сърбия дава възможности вие да запазвате своята българска идентичност. Второто нещо, което ще кажа, не се страхувайте. Много пъти съм го казвал и мисля, че хората вече това стигна многократно до тях. Не се страхувайте да кажете, че сте българи. Още по-малко пък се срамувайте да кажете, че сте българи, защото ние сме дали немалко на Сърбия, защото Сърбия ни уважава като наистина една европейска нация. И основното послание, бъдете задружни. Бъдете задружни, гласувайте доверие на хората, които наистина милеят за българското. Казвам съм го и друг път, казвам го и сега. Вратите на българското посолство са широко отворени за всички честни хора. Без значение дали те честни хора са от Босилеград, или от Цариброд, или от Бабушница, или от Иваново, или от Панчево. Всички честни хора. Онези хора, които разбират мисията си да бъдат част от това национално малцинство или да имат някакви отговорности към него, но да ги правят по един честен начин. Това е моето послание. Бъдете българи. Продължавайте наистина да се гордеете, че сте българи и в същото време бъдете лоялни граждани на Сърбия. Рано или късно ние ще бъдем заедно част от една общност. Благодаря ви за тази интервю. Благодаря ви аз.